дам думата на главния моторник, двигател и съставител на сборника, главен асистент доктор Георги Георгиев. Ваше превъзходителство, уважаеми гости, уважаеми колеги, толкова много вече се говори за нашия сборник, че това значително улеснява моето слово, което бях подготвил, затова ще импровизирам. Нека кажа само няколко думи за предисторията на този сборник. Много се говори за конференцията, за самата конференция. Тя мина и замина благодарение на поканата на Дружеството на албанските историци в Република Македония, отправена до нас чрез Българския културен областен. Конференцията, както казах, мина и замина. Нищо особено, може би, нищо особено от гледна точка на това, което ни представяха после. Искам да кажа, че интересното започна именно после. Именно после такава медийна шумотевица се напина срещу тезите на българските и на албанските историци, които бяха изнесени на конференцията, че лично аз и моите колеги сме се чудили на написанията, словата, телевизионните предавания, така да не навлизам в подробности. Квинтесенцията на всичко това бяха думите. Независимо от това какво пише в документите, за нас е важно само това, което знаем и кажем ние точка. Настоящия сборник е израз именно на обратната гледна точка. Той наистина идва да покаже, както посочи професор Тодев, че за българската историография историческия извод продължава да има фундаментална стойност. Именно за това, за да отпаднат още в началото съмнението относно някакви манипулации с текстове и така нататък, документите са публикувани факсимилно. И като съставители, и като автори сме се старали да уловим и покажем Охридско-Девойското въстание във възможно най-широкия му контекст. Бил той политически, бил културен, бил хуманитарен и, разбира се, военен. За да станат достъпни до още по-многобройни читатели, документите, каза се вече, са снабдени с наситени анотации на български и на английски език. Считаме, че те уплътняват в достатъчна и убедителна степен авторските тези на съобщенията, публикувани в първата част на сборника. Искам да изкажа нашата искрена благодарност на всички лица и институции, спомогнали появата на изданието. Специална благодарност наистина дължим на господин Зиядин Сел, кмет на община Струган, и на нашите колеги от Дружеството на албанските историци в Република Македония, консулове, които бяха наши любезни домакини миналата година. И нека не забравяме, че този сборник започна своя път именно от там и от тогава. И на всички вас благодаря ви за вниманието.